Мица. На финала на нашето студио, разбира се, ще раздаваме награди. В петък вечер ви зададохме въпроса: на какъв пост дебютира в елитът Динко Дерменджиев при гостуване на Ботев Пловдив на Спартак Варна? Стефчо, ще те попитам, знаеш ли отговора? Не го знам, но бих предположил като нападател. Не, това е грешен отговор. Верният отговор е вратар. Матчът между Спартак Варна и Ботев Пловдив е изигран през 1959 година и завършва при резултат 1-0, точно както беше и в нашия кръг. Тогава Динко Дерменджиев, който е привлечен от Марица като вратар, се налага да застане под рамката на вратата в 78-та минута. Ето какво казва той в книгата на Румен Минков: трибуните скандират Чико. Спомням си, че треперех като лист, духан от вятър, когато застанах на вратата. Не се наложи да се намесвам, защото нямаше голови положения пред вратата ми. Така записах първите ми и оказали се последни минути като вратар.